Здравейте, колеги! Аз съм Ани Даскалова, водещ агроном и отговорник за проекта Пътя на пшеницата – 50 сорта в действие. Днес започваме сеитбата на 50 сорта пшеница върху площ от 40 декара в землището на село Гишаново. Всеки сорт ще бъде засят на парцел с площ от 1 декар, като спазваме стандартни агротехнически практики за осигуряване на обективност на резултатите. Използваме метеобот, любезно предоставен от фирмата, монтиран и настроен от Атанас Гочев, чрез който ще се извършва прецизен мониторинг на метеорологичните условия, като температура на въздуха, температура на почвата, влажност, валежи, скорост на вятъра и други. Това ще ни позволи да анализираме влиянието на климатичните фактори върху развитието на всеки сорт. По време на пътят на пшеницата ще извършваме регулярни наблюдения и оценки, като фенофази, заболявания, устойчивост на стресови фактори и много други. Всички данни ще бъдат систематизирани и споделени с вас, за да подпомогнат вашите решения в земеделската практика.